wieczny pokój. Podasz Gospodzi, усопших рабов Божих, всех павших на поле брани, забери освобождение Отецтва нашего и сотвори вечную память, вечная память, вечная память, вечная память. Бог да упокоите, Бог да упокоите нас, да помилуете. Слушай, благородни, какова семята. И нас да помяко, благо человек любят. Амин. Съпърни пръста, каквото е била, а духът ще отиде при Бога, който го е дал. Упечелени в Господа, братя и сестри. Ще кажа само две думи, защото поводът е от гражданско естество, но поканиха и мое смирение отец Мирослав Павлов от град Русе да направим помен за падналите за свободата на България от безбожниците комунистите. Така. В първа книга Макавейска, Стата Библия, Стария Завет, има един хубав пасаж в 7 глава 37 стих. Ти, Господи, си избрал това място, говорим за Йерусалимския храм, за Сион, което ще се рече дом на тебе, за да бъде, което ще се нарече на твое име, за да бъде дом на молитва и дом за моление на твоя народ. И така сте, братя Макавеи, са противопостояли на Антиох и Пефан, последователи на Александър Македонски, на Никанор, защото са молили на Господа Бога живи. И ръката Господна беше върху тях, както е била и върху стих пророк Илия, когато е призовал небесната сила на Господа Бога живи, за да прати огън за 3 години, за да прати огън за неговата жертва, да посочи Господ, да даде отговор, да даде отговор, който Бог е истински, той ще даде отговор да запали жертвата. И огън е пада върху жертвата на Илия, с това той елиминира, игнорира езичниците на Ваала и на Астарта, езически божества на древния Вавилон, и доказва силността на Господа Бога живи. С този паралел от Стария Завет бих желал да дам един пример и в Новия Завет. Сам Господ Бог Исус Христос е казал така: отдайте кесаровото кесаро и Божието Богу. Ние сме добросъвестни и честни граждани. На никому лошо не сме сторили. Но хората, които мислиха, че те ще бъдат богове, както боговете на Ваала и Астарта, мъчиха обикновените хора, които са вярвали в живия Бог. Комунистическият режим в своето същество е спекулация с християнската аритология, с християнската аксиология, наука за нравствените ценности. Няма нищо общо. Бил казал, че Христос, ако има две дрехи, те спекулират. Това го казал Ян Кръстител, за време, който няма. Пълна антиномия между християнското учение и комунистическата идеология. Защото в комунизма има диктатура, има насилие, има враждебност, има безбожие. Всички, това е една спекулация. 9 септемврийски преврат. Майка България чества една дата. 3 март. Майка България на чести хора чества една дата, създаването на славено-българската държава при подписването на договора в 681 лето Господне между Константин IV Погонат и Аспорух и Спор.
Това са датите за България, когато се установява първото трайно политическо обединение между двата етноса, славяни и прабългари. Какви са тези, се извинявайте, измишлетини? Дивито се бързах това отърваване от монархофашизма. Първо, това са две различни понятия. Едното е институция, монархията, Бог, цар, отечество, а другото е партия. Те спекулираха и мислиха да викуват. И до ден днешен в тях са банки, в тях са кредитите, в тях е, за голямо съжаление, и медицинската осигуровка, и училищата, и дори са намесиха в разцеплението на църквата. Събрани тук и нека тези, които благочестиво причина отсъстват, да сведем глави за всички честни българи загинали, за майка България от безбожност. Вие да знаете кои са, аз ви казвам. Като свещеник, аз не дели хората. И нито един свещеник дели хора. Но който, която идеология, която партия се противопостави против Господа Бога живи, тя сама навлича огън и жупел. Тя сама се прокълнава. Библията пише проклятие за дома на нечестивец. А кой е нечестивец? Безбожника. Рече безумица, сърцето няма Бог. Пише го в Библията. Свещеника, владиката, патриарха, папата, не го измисля това нещо от себе си. Той го пише в Словото. А Библията е кодификацията. Както в правото имаме кодификацията, е научно обосновано, систематизирано право на нормативните актове и законодателен акт, така и Библията е божествената кодификация. И който не спазва Божите закони, комунисти не ги спазваха, убиваха и репресираха. И ние, които сме събрани тук, свеждаме глави пред паметта на честните българи. И духовници са загибали, и владици са загибали. Спомнете, братя и сестри, само една дата и ще дам думата на нашата скъпа кандидат кмет за нашата национална, за нашата национална партия, за майка България. Запомнете, всички знаем и датата. Досещате ли се? 16 април 1925 година. Да. 1925 година. Взривяването катедралата Света Неделя. Мъква веднага, ама очите. Искате да убите царя. Мъченик, Борис III. Ама, няма ама. Ви се прокълна. Да сте го правили. Ама очите, да сте го правили. Второ, събарянето на църквата с екс-витикс. Аз бях прием в Московския факултет, му казаха, отче Мирославе, аз не бях само свещеник. Знаете ли, Русе, дом на атеиста, събориха църква, отивам да пия църквата с Николай Софийски в София, говоря 77 година, бях в казарма. Вече говоря с семинарите, казарма и Московска и моят приятел. Отивам и паднах църквата с Николай Софийски на Юж Бунар на Званов и Плаченска за църквата. Не го прави като събор ли са църква в Русе? Не го знае, бил съм войник строител на Гуски. 2 години 17 ден. Събориха църквата сега грузни съвести. Както и да изпирали на пари и така нататък. Нека да го направят. Който събори, той ще купи. Като в училище, чупи купи, чупи джама, плаща. Това е. Та, братя и сестри, ние не сме против българите. Ние сме хора, които милеми за България. Нека Господ Христос от кръста, когато пострада, каза, простим, те не знаят какво правят. На комунистите. Тоест на безбожници. Те не знаят какво правят. Те са безумци. Както казва сега младежите, малоумници. Това е. Малоумници. Бог да прости. Извинявайте за моята патетичност, но така съм си. Нали, многогодишен свещеник, не мога да кажа, това е. Христос казва, път е истината и живот. Това е истина. Дивар хайте. Това е. Труд на английски. Нека Бог да бъде с нас, да ни помага и Бог да ги прости всички, които са загинали за вярата, отечеството и истината. Обичайте истина и мир. Бог да ги прости. Сега вече минаваме граждански. Уважаеми граждани, казвам се Антон Рачев.